на избори. Аз ще ви кажа как ще ги познаете. Ще ги познаете по роднините. Българските политици, преди да оправят живота на нацията, оправят първо роднините си. Днес и другата седмица съм направил два кратки филма за най-близкия човек на най-големия човек в държавата. Големият човек е Бойко Борисов, а неговия най-близък човек е по-голямата му сестра. Тя, тази жена, живее в панелен блок, работи като доктор, наскоро беше болна от неприятна болест. Вие преценете какъв човек е тази жена. Аз съм единствената и по-голяма сестра на Борисов. Лекар съм по професия от 30 години, работя като неонатолог. Обикновен човек, работещ човек, човек, който се разболя преди известно време, както всички други хора могат да боледуват. Сега добре? Лекувах се, мисля, че вече съм добре. Разбира се, в течение на годините явно борбата ще продължава, защото взимам доста лекарства, и които трябва постепенно да се намаляват. Сега ми предстоят пак едни контролни прегледи, но общо взето се чувствам добре, живея добре. Мечтая си за един бъдещ живот, в който да няма последствия от тази тежка операция. Пожелавам и този голям тумор, който съм си го отглеждала няколко години в главата и не съм го усещала. Да се върнем назад в годините, да се опитаме да разкажем, за детето, което по-късно стана премиер. Това е цялото ни семейство. Значи това е Бойко отляво, майка, татко и ти. И аз. Да. Това сме аз и брат ми на разходка в парка. Винаги го държах или за ръка, или през рамо. За да не ми се измъква от ръцете. Така, тук... Бойко на колко е години тук? Ми тук е на, може би, 2-3 годинки. Не знам дали има. Може би на 2. Mm-hmm. Това е брат ми, който чете вестник върху леглото това на... Къде? Това е в Банкия, в дома на майка ми и баща ми, върху тяхното легло. Много обичаше да си полегва там и да си чете вестник. Това е една много любима моя снимка. Mm-hmm. И винаги казват, че, нали, тата е наклонил главата към по-любимото дете. Така ли? Да. И тогава баща ми много се дразнеше, аз казвам си обичам еднакво двете деца, така. Тук на Нова година, понеже си говорихме и за играчките, аз обичах кукли, разбира се, и в ръцете си непрекъснато държах кукли и станах и детски лекар. Номер 9. Брат ми като футболист, е го тук. Като млад футболист, да кажеме. Колко годиш е тук? Ами, някъде към... края на... може би в гимназията някъде. Ето това е прекрасна снимка. А тази снимка, това са майка ми и баща ми като младоженци. Тук е точно в тези спортните години, около 22-3 годишен е на тая снимка. Обавец? Ние обавец. Жените са се... имаше ли там гаджета много? Ако кажа, не трябва много да излъжа. Тук точно в дена, в който напуска казармата. Това е неговия... Това се нарича уволнение. Това се казва уволнение с неговия взвод, с взводния му командир. Той къде е сега? Его тук. Той е точно в изновите. Като офицер вече. Като офицер вече, да, когато е завършил МВР школата. Някаква, мислила ли си, че брат ти ще стане премиер на тази страна? Да ти е хрумвало, че той има качествата и че той би могло да му се случи такова? Ще стане голям човек, така да го нарече. Не съм гледала нещата от тази страна. Нямам спомени да съм си помисляла подобно нещо, защото не забравяй в какъв свят живеехме, в какъв строй живеехме, че тези постове бяха нещо немечтаемо, недосегаемо, недокосвано. Не за обикновени хора. Не за обикновени хора. Как да си помислиш подобно нещо? Да. Те бяха идеализирани. Сега всеки може да разговаря с тези хора, може да ги пипне, може да ги да влезе в някаква връзка с тях. Може да се скара с тях, може да се подиграва с тях даже. Може да прави каквото си поиска, дали е правилно или не, е друг въпрос. Всеки има гледната точка за което. Но на времето това беше невъзможно.
Как ти ще си позволиш дори да си помислиш, да мечтаеш, че ти не можеш да влезеш в един кореком, например, да си купиш нещо. А пък така, както баща ми, например, работеше в МВР, това не можеш да си помислиш, че на 15 метра можеш да минеш от такава сграда. Нямахме право да си кръщаваме децата. Моя син е кръстен тайно от майка ми. Така? Да, защото това може да доведе до уволнение. А Борисов кръстен ли? Баща ми, брат ми ли? Арски, всичко е кръстен. И двамата сме кръстени, ама вкъщи. Аз не съм суеверна, но съм вярваща християнка и никой не може да ми отнеме вярата, както моята, така и неговата. И благодаря на Господ, че ни даде възможност да минеме през толкова много изпитания. Както в обществото, или как да го кажа, така и по отношение на здравето. Човек, моята операция промени философията ми към живота. Защото е много различно да гледаш света от хоризонтално положение, когато очакваш лекарите си да дойдат да ги видиш и колко много означава усмивката, колко много означават очите на един лекар. Напишите два слова, сестра. По родините ще ги познаете. Първо трябва да признае на доктор Красимира Иванова, че ни допусна в къщата си да снимаме. Друг политик и негов роднина не се сещам да го е правил. Второ, тази жена е обикновен човек, какъвто е и брат. И трето, те никога не са подозирали, че някой от тях ще влезе в голямата власт. Има и още нещо. Властта обаче е гадна работа. У нас политиците са виновни за всичко. В момента и Борисов е виновен за всичко. От АЕЦ Белене до това, че сме бедни. От друга страна обаче, ние винаги сме били бедни и който и да дойде, едва ли ще ни помогне за това. Питам доктор Красимира Иванова, дали е страх и не вижда ли, че вестниците реално щадят Борисов? Страхът е за него. Мога само да не спа, да се притеснявам, нищо друго не мога да направя. Разбира се, че ме е страх. За всичко свързано с него ме е страх. Някой път не му ли кажа, защо ти е това сега, за какво? Не си позволявам да му ставам такъв въпрос, това е неговия избор. Той си е поел кармата, носи си кръста, аз мога само отстрани да се притеснявам. В интерес на истината, в началото повече се тревожех, повече се притеснявах, повече се повече емоции влагах в цялата тая работа, с времето свикнах. Но започнах да разбирам майка си, която преди години казваше: "Оф, не можах да спа, половината нощ на едната страна мислех тебе, на другата част от нощта, на другата страна мислех брат ти." И аз си казах: "Какво ни мислиш? Имаме професии, здрави сме, добре сме. Какво има толкова да ни мислиш?" Сега обаче аз съм в нейното положение. Едната половина на нощта мислиш брат си, другата половина сина си. Това е явно нещо, което се случва при жените. Може би аз не съм единствената сестра и майка, която има такива преживявания, но пък много нощи пък си не спа, защото пък съм щастлива, да кажем, мисля си хубави работи. А с коя от неговите политики не си съгласна? Примерно е сега идват лихви по депозитите. Аз се опитвам много да не се стълбочавам в тия неща. Чувам толкова различни неща и толкова много ме объркват. И това не е моя свят, не е моята професия. Лихви, депозити, а първо аз самата, например, нямам никакви влогове, нямам никакви... Това няма да го проверва никой, сестрата. Ами ако искат, това си техна работа, нямам такива. Получавам заплата. Не те засяга, така ли? Ти нямаш лихви, нямаш влогове, че... Абсолютно не ме засяга. Аз живея много... много окей, много в комфорт с себе си, с живота си, на заплата. Която заплата е, естествено, не ми е достатъчна на кой в днешно време. Моята заплата като началник отделение е 720 лева. Не забравяй, че има традиция, който е на власт, да обогатява семейството си. Хората ще кажат как пък вие не спазвате тази традиция. Ето, вие сте в моя дом. Да. Аз нямам друг дом. Имам едно наследствено жилище в банка на родителите ми, което, така да се каже, се води на мое име, защото ми е дарено от родителите. Приживе, те разделиха собствеността,
Къщата с двора остана за брат ми и този апартамент в една учителска кооперация такава в банки остана за мене. Там живее сина ми в повечето време, защото все пак той е един голям, самостоятелен мъж. И това е моята собственост. Така че нямам и заеми, нямам кредит или как се казва там. Да, нямам такива неща. Успяваме да се справим с това, което имаме. Но нямаме тези възможности за дълги пътувания, за скъпи почивки. Но аз не съм нещастна от това. Най-конкретно за брат ти, не му ли казваш, за какво се казваш сега? Не му ли казваш, не се преуморявай, примерно на едрял си? Пази си здравето, не се ядосва и пази си здравето, не се ядосва и пази си здравето. Общо взето това е, което аз така си позволявам да му говоря. Има нещо, от което се дразна, например, че не му се... той работи вечерно време, може би до 12 часа. При него непрекъснато има много хора. Няма личен живот, но той е избрал този начин. Той се избрал да... Той е избрал този начин. Има една приказка такава. Когато аз казвам, това страшно много ти вреди в личен план. Той казва, много трудно е, когато си се качил на гърба на тигъра да слезеш оттам. Сега често ли се чувате? Ами с нощи се чухме, например. Аз като разбера, че ми предстоят контролни прегледи, малко започвам да се страхувам и се обаждам така да получа малко кураж от него. Той дава кураж. Преди, може би, една седмица се чувахме пак по повод 14 години от смъртта на майка ми. И така аз обикновено се стрема да не го притеснявам, защото достатъчно много хора има, като го притесняват. Много звънят, да. Аз смятам, че го щадят звестниците. Или ти смяташ обратно? Аз смятам абсолютно обратното. Че не го щади? Кой го щади? Поне жълтите го щадят. Политиците... Защо? Неговите политически врагове не го щадят, но жълтите не пишат такива заглавия, които пишат за... Ами какво още могат да напишат за него? Например, се чуда какво могат да измислят. За семейството му, например. За нас какво да измислят? Ние работим, стоим настрани от така политиката, от всичко, което е, да кажем, за много хора интересно. Смятам, че не го щадат. Аз смятам, че не го щадат. Стига да има какво да напишат. Да. Ще го напишат с огромно удоволствие. Например, мен веднъж ме попитаха, ами... И то по телефона. Тук се говорят разни неща за личния живот на господин Борисов. Нещо така се говори за брак. Нещо не надушихте ли? При което ми идваше, този човек, ако можех да му извия врата. Викам, извинете, но аз не душа около брат си. Когато имам възможност да се до него, аз му се радвам, аз искам да си говорим някакви хубави неща. Тяхната, да душиш, да нюхаш, да обикаш. Езика пада, на какво ниво пада на какво? Език? Не може, ако ти държиш на себе си, на професията си, на... журналистическата си етика дори, не знам дали правилно го казвам. Няма такова нещо, но така беше. Аз съм лайк, разбира се, ще ми простите, ако използвам нещо, което не би трябвало да го кажа по този начин. Правилно казваш, казвам, че го нямам. Но да попиташ една сестра, която и да е тя,